Здравейте, хора! Днес ще направим предизвикателство чашката да не прилива. Ще имаме всякакви подноси и неща, които ще леем. Така че с кое да започнем? Онче, бонче, щупено кигонче, риба, штука, махте от тук. Тази. Сега трябва да направя така, че да не прилее чашата. Какво е условието? Трябва да поливаме леко-леко вода и просто да не прилее. Започваме. Опа, опа, опа. Опа, напълно си. Напълно си. Още малко. Никъде и никога ще прилее. Опа, опа. Опа, опа, гледайте как е на гъба. Ама не. Това не е прилявам, това е чашката. Мале. Не знам дали приля. Мале. Приля вече, приля. Можете да гледате плека-плека как си наливам с тази чашка. Опа! Следващото. Тая чашка. А там кара да се махне. Опа, наливам си и започвам. Опа, опа, опа. Чашката много ме дразни. Преляли, пишете долу в коментарите. Задължително ще ги отключа. Още не е преляло, още не е преляло. Е, вече преляло. Как така не е преляло, е? Приляло, приляло. Значи как ще ги мисля? Ите. Да не е много догоре. Опа! Ай, сега. После ще се отпием. Запомним. Но в самия двор ще има то каква, уважаеми дами и господа. Лъсъката Ксения Камерия ще се тече още от начало на сезона. Ека над вас на едно шкафче. Това там едно шкафче над вас има, кое там има сумати и чашки. Чека се на стола. Има много, много, много чашки. Това е кафена за сега. Има и малки, има и голем, да знаете. Смесваме. После пак ще вадя. Нека да започваме. А, някак, малко е зле.
Ia, малко помага. Карам още вода, малко. Ох, ти чашки. По-нагоре мога да издържа. Знам. Може да направи и леко такова върче. Пристинката е същото. Започва да прави върчето. Виждате ли? Изобщо. Мали, мали, за малко ще да прилее. Направя за малко ще да прилее. Сега ще прилее, 100%. Приля. Сигурен съм, че видяхте преля. Само футбол в България беше само колко класа ни трябва да върнем. Хартиените бюлетини е получите си ни най. Защото от вас хартиените бюлетини се оказа най-важното нещо в тази държава. Абе, аз му си читат комедия. Ама не, това е майка. Явно е нормално това да се случва. Когато направих кафе в сада. Личните ни депутати след циркове до колонок. Опа! Вадим си левощата. Знаеш какво, ще извадя няколко това видео. Извадя няколко за това видео. И да не губим време. Ще извадя 3 или 4 нещо. Има една чашка, която... Не знам. Тя. На 2, 3, 4, 5, 6. 6 чаши имам. Онче, бонче, щупено геронче, киба штука, махсил тука. Онче, бонче, щупено геронче, риба штука, махсил тука. Онче, бонче, щупено геронче, риба штука, махсил тука. Та я. Нека да видим. Дали ще прелеем. Грехата. Опа, опа, барбанчето. Опа, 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 опа. Опа. Ай, на здраве. Мале, направи върха. Мале, върх, колко направи. Мале, само вижте върха. Гле. Преля ли? Аз не видях, че преля. Той път преля вече. Всичко преля. Не преля, чашата, а всичко. Всичко лягка. Ч
че е бонче, щупенука, гонче, рива штука, Марсело тука. Бонче е бонче, щупенука, гонче, рива штука, Марсело тука. Да. Гледайте, каква е хубава. Мале, приляки тази чаша. Wait. Stana. Bam, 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 bam. Brilha. Mas que vrak que tinha na praia. Ай, на здраве. Тя останаха. Бонче, бонче, щупина, кирънче, гриба, штука, Марсел, тука. Майко, чак ще използвах ми. Оп. Опа, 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 Коста, ай, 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 тече рекичка. Али. Топът най-бързо преда. Рекорд за това видео. Най-бързо приливане. Рекорд за това видео. Старта. Те на малкото. Приливаме на нея. Завършваме с нея, още малко. О! А, този път преля много. Преля много. Вижте как ще направим. Вижте сега. Так, гледам ти три качи. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ciao, ciao, hora.